края на едно царство, далеч от големия път, се намираше стар чифлик. Там живееха един чифликчи и тримата му сина. Двамата брата се смятаха за много умни и имаше защо. Единият знаеше на изуст цял речник, а другият помнеше местният всекидневен вестник за 3 години назад. Третият брат, затова всички го наричаха глупавия Ханс. Един ден... Слушайте! Слушайте и разпространявайте! Царската дъщеря иска да се жени! Царската дъщеря ще се ожени за този, който умее най-добре да приказва с нея! Ей! Хора! Слушайте! Слушайте и разпространявайте! Аз ще се оженя за царската дъщеря. Зная целия речник на изуст и за това мога да давам скъпоценни съвети по всеки държавен въпрос. Не! Аз ще се оженя за царската дъщеря, защото не само помня вестника за 3 години, но умея да украсявам през рамки с рози или други цветя. Да опитаме и двамата. Но преди това да намажем езиците с рибено масло. Умна мисъл! Така ще приказваме по-мазно и по-хубаво. Братя, чакайте! И на мен ми се прииска да се оженя за... Ако тя ме вземе, добре. Ако не ме вземе, аз пък ще я взема и пак добре. Хайде, да яхваме конете. И аз искам кон. Не може, не ти даваме. Голяма работа, като не ми дават кон, ще отида с козела. Козелът си е мой, собствен. Айде, коди! И носи ме като вятър право към двореца, че нямаме време за губене. Братко, явиш, не иде ли някой след нас? Един бял козел се носи, а на гърба му глупавия Ханс. Ей, ей, хоп, ей, ей, хоп! Братя, чакайте! Какво носиш в ръка, бе, глупчо? Подарък на царската дъщеря. Какъв подарък? Това е една умряла врана. Тъкмо, подарък за царската дъщеря. Я, още един подарък. Гледайте какво е хвърлено край пътя. Стар дървен налъм без каишка. Хубав. Царската дъщеря много ще се радва. Айде, козлю. Хей, хей, хоп. Хей, хей, хоп. Дей. Давай да бързаме напред, братко. Какво ще се срамим пред царската дъщеря с този глупак? Тя дори не трябва да разбира, че ни е брат. Верно. Ей, колко си умен. Трябва и аз да науча на изуст цял един речник. Ей, братя! Чакайте! Да ви настигна! Знаете ли какво намерих? Какво ли може да е намерил? Да почакаме и ще видим. Ах, колко съм щастлив! Ах, колко съм щастлив! Какво намерих? Не може да се опише с думи. Царската дъщеря така ще се зарадва, че веднага ще мен. Какво си намерил, бе, глупчо? Това е обикновен накал. Даже най-обикновен накал от лок. Чудесна е, нали? Отлично качество! Кал! Ще си напълня джобовете с нея. Не искаме да те слушаме повече. Ти само ни срамиш.
Двамата братя стигнаха в двореца цял час преди Ханс. Те искаха да влезнат при царската дъщеря, преди той да е дошъл, защото много неприятно е умните хора да имат глупави роднини и другите да разберат това. Пред вратите на двореца всеки получаваше номер. После момците се нареждаха в редица по шестима и всеки очакваше своя ред. А всеки, който влезеше при царската дъщеря, загубваше ума и дума. Братът, който знаеше наизуст целия речник, влезна в дворцовата зала. Царската дъщеря седеше на едно златно столче край запалената печка. Ах, защо ми се струва, че стоя така с главата на доката нагоре? Ами това е защото таванът е направен от огледала. Колко топло е тук. Да, моят баща днес пече млади петли. Как не мога да се сетя нищо остроумно от речника? Царе дворци, изгонете го, този не ми харесва. Брат ми не успя. Аз си знаех, че съм по-умен от него. Сега вече идва моя ред. Следващият. Ето ме, готов съм. Вторият брат влезна в дворцовата зала и видя. В дъното царската дъщеря седеше до печката на едно златно столче, а до всеки прозорец стояха по трима писари. Олеле, какви са тия списалките? Това са писари. Те записват всичко, което се говори, и това веднага се отпечатва във вестника. Ох, тук е много топло. Ами да, ние днес печем млади петли на бавен огън. Плетете език. Царе дворци, изхвърлете този навън, не ми харесва. Има ли още някой за днес, който иска да разговаря с царската дъщеря? Аз. И кажете й да се приготви по-бързо за сватбата. Ха-ха-ха-ха! Чакай, накъде с този козел? А има ли закон, който да забранява да се влиза при царската дъщеря с козел? Закон ли? Верно, като че ли няма такъв закон, а аз знам всички закони в царството. И така, глупавият Ханс влезна с козела си в дворцовата зала. Царската дъщеря пак седеше на златното столче до печката. Бяха край прозорците с готови писалки, а в тавана на огледалото се отразяваше всичко, но наопаки. Ей! Здравейте! Ама е хубавичко топло тука. Да, топло е. Нали така, млади петли? Чудесно! Значи и аз мога да си опека тука враната. Защо да не можеш? Стига да умеш без тенджерка и това. Имам си тенджерка. Ето я. Това не е никаква тенджерка, а стар дървен налъм. Кой казва, че не е тенджерка? Да, това е тенджерка. Ще имаме много хубаво ядене, момко, но откъде ще намерим сос? Аз никак не обичам ядене без сос. И сос ще се намери. Ми са пълни, все ще отсипя малко. Но това не е никакъв сос, това е кал. Кой казва, че не е сос? Да, това е сос. Ето, яденето е готово. Хапни си и да започваме. Какво да започваме? Да царуваме. Момко,
Ти ми харесваш, защото умееш да отговаряш. Аз пеня за теб. А всяка дума, която си казваме сега, ще бъде напечатана във вестника. Виждаш ли писарите край прозорците? Най-старият е най-лош от всички, защото нищо не разбира. И тогава ще му дам най-хубавото, което е останало по джобовете ми. Ти му хвърли кал в лицето? Аз не бих ли могла да направя такова нещо? Мислиш ли, че бих могла добре да се науча да хвърлям кал? Разбира се, само да побързаме. Кое? Със сватбата, то се знае. Глупавият Ханс стана цар. Взе си жена и корона и седна на престола. Братята му веднага забравиха, че са го смятали за глупав и започнаха да се хвалят наляво и надясно на кого са роднина. А цялата тази история ние научихме от вестника на главния писар. Как мислите? Случва ли се е наистина?